Електронната система ВЕТИС към Българската агенция по безопасност на храните трябва да стане публичен регистър. Това каза в студиото на АгроТВ депутатът от Продължаваме промяната и член на Земеделската комисия в парламента Иван Христанов. Според него, само така ще се сложи край на фантомните животновъди, които заявяват пасища. Първата точка, която трябва да възстановим контрола е ВЕТИС и да махнем всички паразитни, фантомни, несъществуващи животни. Ако единият от двамата стопани е с несъществуващи животни, а другия съществуващ, те имат еднакъв достъп, защото в ВЕТИС те са еднакви. Заявяват се, обявява се търг, много сигнали имаме за нагласени търгове, така че втората стъпка е изсветляване на тръжната процедура. Тя да бъде видима за всички. Първата стъпка е ВЕТИС трябва да стане публичен регистър. Много е важно, час по-скоро, всеки да знае кой колко животни има. Защото така можем да наложим система за взаимен контрол. Та второто е при заявяването о прозрачни тръжни процедури. И след това на следващата стъпка, правното основание за заявяването на площите е броя животни. Но после за вземане на субсидията е площта. Така че ние трябва да поддържаме, че правното основание на субсидията са животните и площа. Или площа и животните, но тази връзка не трябва да се разкъсва. И в този контекст ние фокусираме вниманието. Разбира се, полезните неща от документа на господин Караколев или на Албена Симеонова ще бъдат също интегрирани. Там има една особеност. Не винаги този, който е най-близо, там има и също вид уседналост. Има стопани, които ползват земя, пасища, които са отдалечени от тях от 10, 20, 30 години. Така че ние не е трудно да направим текста дискриминативен в това отношение. По-трудното е да включим изключенията. Тоест, тези, които са най-близо, имат предимство, освен ако не ползват от примерно 5 години или 10 години. Тоест този тип изключения ние трябва да ги заложим интелигентно и слушайки фермерите.